Над 400 танцьори не само от Хасково, но и от цялата страна ще се включат във втория по ранг най-голям турнир по спортни танци в България. Участие в него са заявили 36 клуба, 200 двойки, 160 соло изпълнители и формации. Надпреварата ще започне от 10 часа сутринта с танцовото състезание «Изгряващи звезди». Изгряващите звезди тази година ще имат възможност да състезават на всеки танц по-отделно. Като истински състезание? Като истинско състезание, да, ще има реално класиране с четвъртфинали, полуфинали, финали и призьори. Това дава възможност първо да се включи в състезанието всяко едно дете, дори без да знае пълната състезателна програма. Може да участваш и само с един танц, което съответно дава много повече възможности на деца да се включат от различни нива на обучение. И също възможността да минават през няколко състезателни кръга им дава възможност да танцуват повече пъти, а не както на повечето турнири останалите отиват, танцуват си веднъж танца и си тръгват вкъщи. За 14 часа е предвиден националният турнир Гранд Купа Хасково, в който ще се включат хасковските състезатели Братан Братанов и Калина Джамбаска. Няколко пъти поред печелят три всъщност поредни турнири, на които участват, са на първо място, безапелационно. Те ще имат възможност да защитят това си постижение на родна почва, разбира се, и участие в Купа България, в групата на най-големите, където също се надяваме да се представят добре. И юношеската ни танцова двойка, Марин Мартинов и Диляна Димитрова, които също много добре вървят. Сега се намират в най-добрата си форма, да кажа, доста време насам. Се надяваме да се представят тук. Обикновено в Хасково добре танцуват. Официалното откриване на Купа България ще се състои от 18 часа в зала Дружба. Призьорите ще получат не само купи и медали, но и парични награди, осигурени от спонсори.